И здравейте хора, днес ще играем с Casual 1, имаме пълната версия и като цяло сме доста развити. Ето го с нашия приятел KXPN 21. Да, Кажи здравей, приятел. здрасти. Един пиш да иска вълчета шак, значи давам му 81 за 540 кинта. Взех Хора, имаме 540. доста сме развити, както виждаме ван, пълен е с всичко. Доста сме развити Какво се и случи? накрая нямаме пакетчета, брат. Добре, трябва да се скрием от полицията. Нека да разгледаме. Виж го, виж го, виж го, виж го, виж го. Ела, виж го. Показах го вече. Нека да разгледаме. Имаме 4 работника. Тук ни е миксиращата станция. Тук имаме така. Само с тези Сторич. шкафове може да говорим колко сме богати. Тук е пълно, тук пак Добре, има дай да миксираща лягаме. станция. Пакетираща, тук има Покажи пакетираща. там където бачкат. Да. Това е нашият Тук. работник, който събира бокуците право на него. Значи не сме измислили имена на тия, бе. Еми, хора, Първо до чиста, чай кажи. хора А измислят това е... имена. Това е Тошко. Това е Това е фитил. Тошко. Не, това е фитил. Добре, това е... Не. Мария. Не. Ето читача е Аголитив. Да, не е фитил. Същото. Добре, хора. Няма пакетчета. Добре, дай просто да легнем да спим, да може да купим по-бързо новата къща. Хора, в този епизод мислям да купим фермата, която за 25 000 и един вид новата къща. 50 XP, вау! И тук не знам какво ще го направим. Ама Може... чай малко. Уитинг, поръчката. В смисъл ти си Мама изкара от играта? Да, тук изкарат. Хора, имаме голям проблем с това, което ми изкарал моят приятел. И е много гадно. Да, иначе. Значи Това за фитил... първи път се случва. Имаме 4 работника. Аз мисля да ходя да правя бизнес вече. Да, ама махни буса от тук, защото може тия да бачкат, брат. Да, Не да аз ще го бачкат, карам. а да, с какво ти казах, че това е проблема, виж. Веднага се спал. Малко паднаха тия. Добре, отивам да правим бизнес. Имам пакетчета вече. Значи, оп. Хора, през това време ще да пусна малко пари да се печатат, защото няма как да заразим повече. Да. Ние имаме кристали, брат, тия кристали никой не ги купува. Хора, ако знаете нещо, особено кристалите, защо никой не ги купува, моля ви се, кажете. Кажете. Нека да видим. Добре, да го пускаме. Да мога Значи да имам се... 2, 4, 6, Да имаме пари в картата. 3 тук, 1, 2, 3. Защото по друг начин няма как да си вкарваме парите. Това е Да, защото проблем. лимита е 10 000. Трябва ми една седмица с ресета на банкоматите, бе. И Да. сега тия защо не бачкат? Съм най-добре. Не успеем платя! Знаеш, че аз не... Не. На всеки му плащам по 1000, брат. Що имам такива неща? Мани, след това ти трябва да даш някаква пара, брат. Аз имам сега само 1000 у мен. Сега вързи. Тук буса не е близко до мен. Сега да бачкат веднага всички на работа. Ето. Оп, 5 салати са. Добре, вижда ли банкоматите са се рефлешнали? Не, проверих. Още колко ли време има? То май не пише ли колко време има? Не. Хора, ще влезем бързо в казиното. Специално за вас. Брат, не ме са се рефлешнали? О, зареждай пари, ако трябваше да. Дай ми 10 бона. От кое? Как 10? Дай ми 6. О, тама не скарах някакъв лев. Дай ми 6, къде си? Пред казиното? Да. Идвам. Добре. Пет бутнах в една патрулка, брат. Тук ще заложим с това. Пред казиното съм. Добре, изчакай малко. Загубих. Добре, тук взема малко пари. Взех ги. Добре, ела ми ги остави някъде. Не бе, верно Ево се. буса. Добре.
Взимай 1000. 1000. Готов си. Как? Ами това ми са Аз ми всички още пари. имам само 3000. Ами аз имам още Как? 400 Къде са останали. всички пари? Къде са всички пари? Ние имам още 400 останали. Вкарах 2000 да се печатат. Да влизат в Имам картата. 23 000, брат. Утре ще ги имаме, утре ще ги имаме. Нямаме Проблем. още поръчки. Имаме. Аз ще да колекна Бенджи и тя нашите лошите и те ще имат пари, бе. Да. Май, много макев да си карам скейтборда в тази игра. Хора, в следващия епизод ще играем CS. CSGO. Може Sons of the Forest, ако искате. Да, пишете в коментарите Sons of the Forest или CS. Добре, тази полиция ме дразни. 100% всички са за Sons of the Forest. Не, Такова е за за CS. CS, ама... Да, с 100% всичко ще било 6 за CS. Но мисля, че Sons е леко по-интересен от CS. Не. Мен има кефи. В смисъл, и двете ма кефят, ама не чак толкова много. Имам 1400, но мен Sons е of the трябва Forest е по-яка точно... от CS, със сигурност. Можем да поспорим на тая тема. Джордж? Не, много зависи. Много зависи. То ще дойде ли тук? Ето. Айде, Джорджи! Ето хора, правим това две мисии. Отиваме да купим новото... Нашата Добре, фирма. ти я купи. Но ясно, че аз ще я купя. И аз спивам да събирам багажа. Ама не, аз ги събрах парите, бе. Да, ама просто имам две мисии. В смисъл, две поръчки. И трябва да преместиш тия всички лошите, където на нас. Ами не знам как се случва тази работа. Знам. Оттам, където купува. Не знам. Да. Не, знам. Ти, брат, ти си много интересен. И аз за какво купих пакетчета? Аз мисля, сега всичко това, където на тия лилавите лампи, да купим Air... Как се казва това, бе? Airdrop ли какво беше това? Да. Нещо такова беше. Знаеш ли? Не. Не знам. Слушай сега. Това те всичките пакети с дрова. Ще ги оставя вкъщи. Да. Ще Не, остави ги в новата къща. Къде няма място, къде ще сложа. Аз ще взех шкафове. Хубаво, сложи ги там. Ти знаеш къде е. Обърках пътя. Ма ти не си я купил. Няма как да Сега влезе. отивам да я купя, де. Худе. Извиняй. Вълк си. Вълк съм. Хора, ако вие сте вълци, искам да се абонирате и да харесате видеото. Вълк. И ето, купихме го. Айде. Мале, минус 25 000. Ау, сега сме на нулата, брат. Буквално. Обаче Айде, това бе. къде беше? Тук ли? Къде? Да, на тук. Значи аз сега преценям къде да е миксиращата, така ли? Няма да преценяваш нещо, аз ще направя всичко. Така ли, бе? Точно така. Ето тук паркираме този звер. Щом ти ще си преценил къде ще ги слагаш. Така. Вземем всичко. Много малки шкаф. Или това са най-големите шкафи? Най-големите. Вземем още. Няма стигнат. Върна ли ма стигнат? Не, май ще стигнат. Вече не. Вземем още един. Чакайте. Дай сега ги държим в инвентара. И моят инвентар е пълен. Давай сега да им да събираме, качва се. Аз ще карам. Много ясно. Тук прошофьора с 20 години. Знаеш, аз искам да... Извиняй, момче. Ти сам. Отивай на майната си. Чай една секунда. Оп. Е, Е,
Спри тука и направи работниците да идат там. Аз ще напълня вана и ще закарам. Спри тука, Добре. спри тука! Е, сега са ту. Опа. Точно пуснали. Не, нямаме нищо обосване. Имаме. О! Две така. Не бягай, не бягай, бе! Аз съм батарея Аз с ги взех, 200. бе! Ми държи ги смачка. Не, бе, брат. Ще мине да пристъпи. Не. Ма за какво го правиш това, бе, брат? Не знам. Дай към къщата. И... Дай към къща, мен вече са ме хванали. Пах ти случая. Чао. Чао, България, отивам в София. Аз почти избягах. 50-50. Оп. Оп, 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 оп. Така. Айде. Какво фанах? Джордж, за какво го правиш това, бе, момче? Нищо още. Иначе няма как да вземем нещата, защото... Защото? са пълни. Ще местиш, брат, какво ти кажа? Като са готови тогава. И ти така, къде се да те питам? Вкъщи. Оп, оп. Е, сега да спре полицията да ме гони, за да може ти да преместиш всички работници, за да може да ни е по-лесно. Опа, ладно тежко. Чули? Добре, добре. Че дали как мога да ги преместя. Ако ги спра от работа, мисля, че тогава ще мога. Не. В Може да ги смисъл, преместиш оттам. не да ги вълна просто е тук да спра да работят и да ги клада някъде другаде. Не става, пробвах. Тогава, Пробва оттам да си ги направиш, брат. от това, Да. те... Не знам как се казва. Това пак е нещо от хард. То нещо такова беше. Не. Нещо от сорта, не знам. Голямата къща ще му кажа, не ме интересува. Затворим за колко е. Той се ще отвори. Добре, готово. Да. А револвера в къщата ли? Да, аз го взех и го преместих. Ами, мисля, че от тук можем да го преместим. Премести ги, какво ти кажа? Ами, ако знам как. Освен самите тях да ги направим нещо. Кай да видим. Просто можем да сменим леглата, мисля, че. Нали ти казах, че пробвах. И? Какво стана? Не става. Да, защо не става? Нали пробвах. Хубаво е, сега пак ще пробвам, ама... Не знам. Не. Чакай малко. И аз трябва да чакам до 6 часа да отвори този пауншопа. И вземи буса и премести тези неща, къде съм ги напълнил. Да. Не се чакай малко. Не им премествай леглата още, чули? Аз с тая махнах да не работи. Ох. Добре, като не знаеш за какво бараш, брат. Още сега чакай малко. Сега не мога ли... Че взема на това? Как се казва тая? Барбара. Когато тук всички е Барбара. Барбара, бе! Майко Барбара!
Леглото и свободната не работи. Сега ще видим да нареместим оттатък дали ще стане работата. Брат, дай да идем да преместим шивания бус, Аз това се да правя. вземем всички легла, да вземем... Добре, давай към там. Да вземем всички легла и просто да пробваме там да ги не сложим пак. Не, ама бут. Дали? Половин бас ще не си има. Не може да му настигнеш тогава, хайде. Това е. Опа, къде отиде? Помощ. Нали не може да настигна, аз съм вече вкъщи. И не знам къде отидва за това. Ти отиде напред към църквата. Ти си виновен. Опа. Пуф, пуф. Опа. Бим бам буки буки, иначе да шапчица. Оп. Значи... Взел ли си поне някакво легло, бе? Да, взех едно. Само на Барбара. Дай да легнем да спим. Гледай си работа. Че взема тия два сториджа. Момче, стига ма трябва, защото не искаш да да играм, обещавам ти. О, гледай си работа. Ето тук отгоре ще ги сложим леглата. Ма верно ли? Добре. Легни само да спиш, ще ма дразниш. Я ли? Не, утре. О. Удари ме, лев. Да видим 415 XP и нищо не дигне. Добре. О, паркураджията. Че да сейфнем първо. А то се сейфна, точно съм просто. Ай сега разтоварвай буса, като ти е толкова къла. Гледай се работата. Трябваше да взема потовете, нищо. Така, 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 така. Така, така. Опа. Така. Ако не ти харесва, само ти си го правиш. Оп. Така. Ако трябваше да направя да сменя едната работа на другата. Или не може да ги продам просто. Не знам. Това хвалено. Чакай. Мисля, знам къде. Тук къде се купуват апартаменти, май може да се купуват и такива ни, да работят за нас. Не съм сигурен. Чакай да видим. Не, бизнес, обърках. То богат ли? Не много. Не съм по-богати. Как ще няма нормална туалетна? Има. Няма, има само златна. Има. Не виждам да има. Хубаво. Ама в смисъл не я виждам ли? Ако има някъде другаде. Добре, ще дойдеш да помогнеш шиваната къща да преместим нещата, защото стават много малко работи. Потовете готови ли са? Не, май. Няма Сега как. ще ставаш малко. Няма как, защото няма как да не растат. Тя скейборд са много бързи. Така, нека да видим. Трябва къщата. Ще ходим пеша, ако да направим. В смисъл, не знам как бачка тези неща. Не сме много запознати. Ако сега не проработи, няма се занимавам. Просто ще ги уволня, ще не имам нови и така. Вие ако още не сте харесали, искам да харесате видеото и да се абонирате за Gosh Fox.
Та, стигнахме до тук. Нека видим сега дали ще проработи. И... не. За жалост, не. Еми... ще пробвам. Джордж, Да. сега ще купим такива, където по-хубаво и да Това се е, че не прави знам как да я маслото. премести. Какво е? Ми трябва да ги уволним да наем на... Не, че има къс, мисля, че... Май знам как. Сега ще видим, сега ще видим. Ще пробвам, ако не Аз стане... си мисля, че знам как, ама Само си мислиш, не? фактически не знам. Аз мисля, че май знам. Май знам. Оф, оф. Как ми затворя вратата под носа мазно. Ма аз знам. Така. Как беше бандист? Аха, ето мога да ги смена, да, готово, готово. Ама ми търси пари. Колко? 1500. За смяна ли, бе? Ау. Не ми трябва, брат. На бар, нали? Трябва да похарча малко парите от картата му. Обаче нямам пари изобщо. То и аз нямам. Иди коледни от Бенджи. Чай да взема един такъв... Не, всъщност... Нека ти да изхарчи парите, бе, брат. Хандлер, бунданиш, трябва да ми хандлер. Нали така? На бар, нали? Добре. Вече трябва да са там. Така мисля. Толкова продава. Мачете. Какво ще стане, ако си купа мачете? Брат, ние нямаме парите от... Чете ще си купува. Не знам, кеф. Убива ли ги не ги нарече? Не. Мачете ли си купи, бе? Без да искам нещо, кликнах там. Не знам човек, ама просто нямаше как. Инче, къде е буса? Опа. Инче е много хубаво, ако дължен помогнеш, брат. Ще съм ти много благодарен. Това правя. Ма това тук няма как да стане се. Еми има нокторизачки някъде по тука, бе, момче. Претърси може да намериш, бе. Ето ги. Ако не са порасли, не можеш да ги таковаш. Разбере. Има някои, които са пораснали, може би. Дай направо да взем от новите, от скъпите. А не, нямам пари. Аз съм взел. Просто ни трябват от хубавите лампи. Добре. Вършвам се малко към старата къща. Да видя дали са там тия... Ети. Добре, скараш някой лев. А що не товарим в буса? То лошия не го е разтоварил, как ще го товарим в него? Нали? Познах, нали? Това е твоя работа, не е моя работа. Аха, моя работа. Твой свят е, не мой. Мой свят. Точно. Ето вече подарявам го. Виждате ли хора колко съм добър? Подарявам цял свят. Ето тук сме направили 100 няколко бона на някой рандом момче просто. Виждате ли какви жестове правя?
Охо, и револверим. Ще да го тествам. Какво ще стане, ако стрелна? Нищо, нали? Аха. Така. Лампи. Не, скъпите лампите са 200, трябва да ни 8. 1600 И те какво премести ли ги? Кое да премести? Или ти си наел нови просто? Качвай се. Преместил съм ги. Май. Май не трябва, лелата трябва да взема. Сега ще ги вземем. Шофьора. Правя. Дет няма една година стаж. Да, бе. 100%. Да, дали ти да можеш да караш, момче. Значи да караш, тогава ми прикай на мен. Къде вървиш, ако мога да... Ще ме оставиш да си замяждането на спокойствие да карам с едната ръка без да си гледам в монитора, или? Чек, мълчи се. Хората искат да гледат забава. Не можещи шофьори. Нали така? Искам само да натиснеш хаш. Става ли за малко? Охо, тук пъти... Просто ми кажеш да го отворя, ти си готов. Опа, това ма фана. Чакай да отиди без мен. Аз ще остана малко за 2 минути в къщата, защото ще трябва да я до оттатък за малко. Тая заколиха, ама не искат умрел. Отваря къщата бързо. Отваря къщата. Бързо. Не мога. Аз мога. Че тук искам да се блокна малко. Къде има... Пай са малко. Сега 2 минути ще дойда, брат. Изчекай. Добре, няма път да чакам. Май не мога да влеза тук. Бе да мога да съм барикадиран. Така че... Ето тук се каширам и това е. Какво да кажа, хора. Почти избягах. Ами хора, мисля за малко клипа да свършва. Може да е малко по-дълъг. И да не ви е чак толкова интересно. Но нищо. Сега не знам, няколко лева трябва да вземем. Опа. Добре, няма значение. Те тука... Опа. Леко лево. Опа. Буквално съм побързо по лицето. Ох, тук е лага тежко. Така... Ще сложим тези легла, ще ги асайкнем или знам ли. Така, значи, легло. Даже ще е тук. Така. Уайт. Дебра. Така. Ти си Роналд. Роналд Джонсон. Добре. Така. И да. Да сложим пари нямаме. Ясно. И това ще е от мен, хора. Благодаря ви, че гледахте. И чао, чао.